Здравейте! Здравейте! Днес рисуваме първата приказка от приказната нейрографика, която ще рисуваме през юли и август. Летните месеци са много подходящи за приказки. Аз съм Румяна. Разказвач на истории, коуч, психолог, инструктор по нейрографика. Преди време имах един проект, който се наричаше Приказките не са измислица. И в него разказвах за това, че не вярвам, че хората са си предавали приказките от поколение на поколение, от век на век, заради красивите истории в тях. Смятам, че чрез приказките нашите правци ни предават вечните истини за живота. По тази причина ние имахме една поредица от срещи, където си говорихме за няколко от най-известните приказки, а това лято аз реших и някой от тях да ги нарисуваме чрез нейрографика. Днес рисуваме Алиното цвете. Приготвила съм ви приказката накратко. Искам да ви кажа как ще потече рисуването. Аз ще чета по един малък откъс, а вие ще слушате какво в него ви прави впечатление. Ако искате, може да си го напишете на отделно листче, може да го запомните. Аз ви предлагам да си го запишете. Трябва да запишете някъде 5 или 6 основни неща. Понякога много неща ни правят впечатление. Въпросът е, кое най-силно ни докосва? Докосването може да се изразява в тъжно чувство, може да се изразява в инсайт, т.е. прозрение, човек да си каже, да бе, така е. Може определена ситуация да ни се стори много близка. Все едно, по какъв начин ще се изрази това докосване, вие се го отбележете. Не слушайте моите прозрения, те са мои, слушайте вашите. Аз си приготвям едно листче, където се записвам моите моменти, които ми правят впечатление. Обикновено ще ги формулираме с една дума и след това ще ги нарисуваме като вълшебното цвете от приказката Алиното цвете. Няма да пишем думи, ето го моето личче, където ще се пиша моите впечатления. Няма да пишем думи, приказката е достатъчна за актуализация. Трябва да имате по-тънък и по-дебел маркер, цветни моливи, водичка и съответно едно личче, на което да се записвате нещата, които са ви направили впечатление. Започва. Ще чета приказката на 5 части. Направила съм я максимално сбито. И вие слушайте какво от откъса, който ще ви прочета, ви впечатлява най-силно. Алиното цвете. Един баща имал 3 дъщери и трите много красиви. Най-красива от всичките била най-малката и се казвала Алена. Един ден Алена стояла самичка в стаята си, навън духал вятър и внезапно тя чула далечен глас. Аз съм цвете Алено, омагьосано от зла вещица.
Живея далече-далече, съвсем само. Няма ли някой, който да ме избави от тази самота? Къде си? Попитала веднага Алена. Много, много далече. На едно много пусто място. Робството ми ще свърши, ако някой ме откъсне и добро момиче ме поноси на гърдите си известно време. А къде точно се намираш? Попитала Алена. Вятърът обаче задухал по-силно и гласът се изгубил в него. Аз от този отказ си отбелязвам това, което на мене ми направи впечатление. Това е вътрешният глас. Тоест, не е точно вътрешният глас, а да чуеш това, което другите не могат. Да чуеш своето. Моето първо листенце от моето цвете е да чуеш своето. И аз го рисувам. Можете да рисувате каквото искате цвете. Да не бъде обаче съвсем мъничко, защото ще бъде в център на нашата композиция. И това е първото мое листенце. Да чуеш това, което е специално за тебе. Продължавам да чета. Алена била дъщеря на уважаван човек. Той бил известен пътешественик и съвсем наскоро дошло време пак да тръгне на път. Той събрал трите си красиви дъщери и им казал: «Щерки мои, предстои ми отново път, оставям ви сами, искам да се грижите една за друга и искам да ми кажете какъв подарък искате да ви донеса». Първата поискала венец с скъпоценни камъни. Втората поискала кристално огледало, в което като се погледнеш и да се разхубавяваш. Алена помълчала и тогава казала: «Татко мой, донеси ми алиното цвете, което живее много далече. Като него няма друго, то умее да говори». Това предизвикало загриженост върху лицето на пътешественик. И той казал: «Най-малка моя щерко, ще опитам да го намеря. Но си признавам, че с тази си заръка ти ми създаде известно затруднение. Но толкова ви обичам, че ще намеря подаръците и на трите ви и чак тогава ще се върна отново у дома». И бащата заминал на дълъг път, а трите момичета останали да го чакат. Това беше втората част. Какво в нея ви направи впечатление? Докосне ли нещо сърцата ви?
Дойде ли ви някаква представа? Спомнихте ли си някаква случка? Може да бъде случка и извън приказката. Нещо много различно. Въпросът е нещо да е предизвикало инсайт у вас. Да са ви дошли някакви мисли. При мен е по-трудно, защото чета и говоря. И въпреки това, на мене ми направи впечатление бащината обич. Много важна за живота на всеки човек е бащината и майчината обич. И макар че тук да се говори за кристални огледала и венци от скъпоценни камъни, всъщност тази готовност на бащата да открие подаръците за своите деца е всъщност онази здрава основа, без която, ако е няма в живота ни, след това ни е много трудно. И моето второ листенце ще бъде майчината и бащина обич. Така. Това е второто листенце на моето цвете. Казах ви, изберете си каквото искате цвете, с каквито искате листенца, но го рисувайте по-голямо, защото ще бъде в центъра на нашата композиция. Продължавам да чета. Преди това обаче, искам да спусна една нейролиния, защото знаете, че дори една единствена нейролиния в една рисунка, тя превръща рисунката в нейрорисунка. Т.е. подвежда ни в едни безкрайни светове, където всичко е възможно. Нейролинията, която ще спусна аз, ще бъде в моите представи и пътят на бащата. Това можехме да го направим и в началото, но аз в момента изпитах тази необходимост. Ето го, ето е моята нейролиния, моята връзка с полето на всичко, което е, на безкрайните възможности или пътя на бащата в нашата приказка. Повторете го няколко пъти. Като знаете, не повтаряме точно по линията, а малко вдясно, малко вляво. Така. Искам малко да остана с този път и за това ще окръгля ъгълчетата. Много интересно изпитах болка. Надявам се до края на рисуването да се ми се изясни защо, откъде идва тя, но ако трябва да описвам рисунката ми, на този етап изпитвам много силно стягане в стомаха. Може би защото моя баща го няма. Оставам за известно време с това усещане и окръглям. И моя баща беше като този пътешественик. А може би и като всички бащи, а и като нас. Искаш и да ми даде всичко.
Така, нарисувахме второто листенце. И аз продължавам да чета. Изминали 2 години, откакто бащата заминал. През това време той изминал много пътища. Намерил венец скъпоценни камъни за най-голямата си дъщеря, намерил кристално огледало за по-малката си дъщеря, видял много алени, красиви цветя по цялата земя, но това, което търсил, не може да намери. В един момент попаднал на едно много пусто място. Бил много уморен, краката го болели и той казал: горкият аз намерих подарък за голямата си дъщеря, намерих подарък за средната си дъщеря, но алиното цвете, което търся, не мога да намеря. Не знам вече къде да го търся. Толкова красиви цветя открих, но говорещо алино цвете не можах да намеря. И в този момент пред погледа му се открила невероятна гледка. Пред него се появил величествен замък. Вратите на замъка се отворили. Един глас го поканил да влезе вътре. Той влязъл и видял, че всичко вътре е от злато, сребро и скъпоценни камъни. Ако искаш, ако си гладен, казал гласът, седни на трапезата от среща и можеш да се нахраниш от всичко, което там е наредено. Мъжът седнал на трапезата, на която имало всевъзможни ястия, каквито никога не бил виждал, и се нахрани. След това гласът казал: ако си уморен, отсреща има постеля. Можеш да легнеш и да се починеш. И това предложение приел пътешественикът, заспал дълбоко и когато си починал, първата му мисъл била отново за алените цвети. Какво от този отказ ми направи впечатление? То може изобщо да не е свързано с приказката. Слушайки, дойдоха ли ви някакви мисли на ум? Това, което аз си помислих, беше, че човек не трябва да се отказва. Тоест, трите листенца, третия първи листенца на моето цвете означават да чуеш това, което е предназначено за тебе, за силата на майчната и бащната любов и третото, да не се отказваш, колкото и да ти е трудно. И рисувам моето четвърто листенце.
Ако искате, можете да ми напишете до какви прозрения стигнахте вие? Как намиливахте листенцата на вашето цвете? Какво правим в момента? Все още създаваме нашата композиция. Рисуването се нарича алиевото цвете, но всъщност рисуваме любовта чрез приказката алиевото цвете. Всеки с тези листенца, които е чул в приказката. Когато се нахранил и си починал, пътешественикът разказал на своя невидим домакин, защото той само чувал гласа и не виждал човека, който му говори, разказал му болката си. Разказал му, че търси едно говорещо алиевно цвете, каквото няма никъде на света, и го търси по поръчка на най-малката си дъщеря. Гласът му отговорил, че такова цвете има навън в градините на Чудния замък. Посочил му вратата, от която да излезе, бащата излезал и видял наистина много красиви градини, в които имало наистина много, много красиви цветя. Тръгнал под той по една пътека, и от всички посоки чувал гласове, които му говорили: откъсни ме, откъсни ме, откъсни ме. Той обаче продължил и в един момент пред него се появило търсеното алиевно цвете. В момента, в който го видял, бащата много се зарадвал, че най-после е намерил подаръка на най-малката си дъщеря, протегнал ръка и го откъсна. Какво направи? Извикал тогава гласът, който бил много променен. И следващия момент, пред очите на бащата на трите момичета, се появило едно чудовище. Ти откъсна любимото ми цвете, казва чудовището. И сега ще се накаже за смърт. Бащата разбрал какво е направил и отговорил, че не е искал да наранява гостоприемния си домакин. Но просто много е искал да изпълни зръката на любимата си най-малка дъщеря. И помолил да отиде да види дъщерите си и след това да се върне и да получи наказанието си. Чудовището се съгласило и му дало един пръстен, като му обяснило, че с този пръстен, в момента, в който го сложи на ръката си, той веднага ще се намери у дома си. Казало още, че вярва, че бащата ще се върне. Но му дава и друга възможност. Ако едната от неговите дъщери се съгласи да дойде и да живее в двореца, той ще остане жив.
и му дал 3 дена. Бащата сложил пръстен на ръката си и веднага си намерил дома си, където го чакали 3 момичета, които много се зарадвали на подаръците, и затова той решил в първите дни да не ги тревожи с новината си, а да им съобщи за ръката на чудовището едва на 4-тия ден. Когато останали часове буквално от времето, което му дало чудовището да се върне и да получи смъртта си, той събрал дъщерите си и им разказал за случилото си. Двете по-големи момичета веднага казали, че те нямат вина, че всичко се е случило заради аленото цвете и по тази причина Алена трябва да поеме отговорността за баща си, ако поиска. Какво чухте до този момент? И как бихте наименували 4-то листенце от вашето цвете? Изчаквам малко. Как ще наименувате 4-то си листенце? Наистина много искам да знам, защото знам, че дали си разказваме истории, дали си четем приказки или си говорим за най-обикновени неща, всеки от нас чува различни неща. И по тази причина, разказвайки ви за моите инсайти, много ми е любопитно да разбера и вашите. Така че ще чакам коментари. А моето 3-то листенце ще бъде за отговорността. За това да поемеш отговорност за постъпките си, колкото и тежка да е тя. Пак обръща внимание, не е необходимо да наименуваме нашите листенца непременно с изводи от приказката. Понякога слушаме и ни идват на ум случки от нашия живот, от истории, които са случили с нас. Не, това са много важни моменти. И по тази причина наименувайте вашите листенца на инсайтите и усещанията, които се появяват у вас. Моето 4-то листенце е за отговорността, дори по пътя на любовта. Обикновено казваме, любовта не подлежи на логика, няма правила, ами има правила. Те са малко по-различни от тези, да кажем, един трудов договор, но има правила. Продължавам да чета. Thank you.
съгласила се да замине само най-малката дъщеря на пътешественика. Сложила пръстен на ръката си и се намерила веднага в чудния дворец. Чудовището е посрещнало с много мили и приветствени думи и е нарекло своя господарка. Така Алена останала да живее в двореца, самичка сред много богатства и много красива градина, разговаряйки единствено с един глас, без да е виждала никога притежателя му. Един ден, след като минало време, тя го помолила да й се покаже. Много съм страшен, отговорил гласът. В момента, в който ме видиш, ти искаш да си тръгнеш. Моля ти се, покажи ми се. Покажи ми се. Помолила се отново Алена. Обещавам ти, че няма да замине. Така, след няколко нейни молби, чудовището казало, не мога повече да устоя на молбите ти, ще те се покажа. И в следващия момент, пред очите на красивата девойка, застанал отвратителен звяр. Чели сте приказката, няма да ви разказвам как е изглеждал, но знаете, че понякога заглавието на Алина в цвете е и красавицата и звяр. В момента, в който го видяла, Алена припадна. След малко обаче се спустила и казала, прощавай, наистина се стреснах от вида ти, но няма да замина. Оставам да живее с теб. И малко след това му отправила една от малкото се молби. Казала му, че и домъчняло за нейното семейство, иска да отиде да види баща си и двете си сестри. Не се ли върнеш? Казало чудовището, аз ще умра. Имаш точно 72 часа. Ако на 72 час ти не си тука, аз ще умра. И е дало отново вълшебният пръстен. Какво ви направи впечатление от този момент? Как ще наименувате четвъртото си цвете? Тоест четвъртото листенце на вашето цвете. Поради каква причина звярат се съгласил Алена да замине? Както виждаме, вече го няма условието, че бащата задушно трябва да се върне, за да умре. Тук вече клаузата е променена. Ако не се върнеш, ще умра. Какво ви направи впечатление? Трепна ли нещо в сърцата ви? Имаме пето и шесто листенце. Как ще наименувате петото си листенце?
За мен е доверието в любовта. Знаете, в младите си години, поне по мое време беше така, пишехме, ако обичаш нещо, пусни го да си тръгне. Ако и то те обичаш, да се върне. Така че чудовището пуснало Алена да замине при нейните близки с единственото условие, ако не се върнеш, ще умра. Това е моето четвърто листенце. За тези, които се включват съвсем случайно, искам да кажа, рисуваме нейрографика, един великолепен метод за трансформация на себе си, научен метод, екологичен. На тези открити рисувания не може да се говори повече за метода, но когато му е интересно, може да ми пише и мога да му предложа кратки клипчета за това какво е нейрографика. И съответно мога да го поканя и в някои от курсовете. Продължаваме. Аз остана ни само края на приказката и го прочитаме. Другар по пътя на Алена към дома й било аленото цвете. То заминало заедно с нея. Сестрите и баща й я посрещнали с радост, но когато двете по-големи момичета разбрали за разкошния живот, който тя има и богатствата, които я обграждат, изпитали завист и решили да й попречат да замине. Какво направили? Решили да премесят часовницата с 2 часа назад, за да може тя да закъснее и чудовището да умре и тогава те да вземат пръстена и да замине. Така и направили. Алена се радвала на баща си и на своите сестри и дори не чула тихия глас на аленото цвете, който й казвало: сестрите, време, сестрите, време. Не е била безотговорна, просто е следяла часовника и е знаела, че не само ще изпълни обещанието си, но и че много иска да се върне. Но има 3 дена и е съвсем естествено да се порадва на своите близки. И така, когато часовникът ударил 72 час, тя сложила веднага пръстена на ръката си, сбогувала се с близките си, взела аленото цвете и въпреки гласовете, които чувала по пътя си и основно гласът на злата вещица, която омагьоса, която всъщност се окаже и магьосница, края на приказката, тя пристигнала в двореца. Навсякъде обаче е посрещнала мъртва тишина. Птиците не пеели,
Светята не били така радости, както обикновено, а творецът бил мрачен. Нямало светлина в него. Излезла в градината и видяла своето любимо чудовище, паднало на земята. Той е мъртъв, казало Али от света. И тогава Алена изрекла из дъното на сърцето си думите, които изразявали нейните усещания. Вдигни се, приятели, вдигни се и ми бъди не другар, не господар, не слуга. Стани ми съпруг, защото те обикнах. Следващия момент, да, знам, повечето хора ще кажат като приказка, но и в живота се случват такива неща. Чудовището се съживило, но в момента, в който се изправило, вместо уродливото тяло, пред Алена застанал строен и красив принц. Това е краят на приказката. Тя завършва както обикновено, имало сватба, яли пили и се веселили, но искам да помислим как ще наименуваме последното листенце от нашето цвете. Моите се да чуеш зуба, който е предназначен само за тебе, после силата на майчината и бащината обич, да не се отказваш, ако усещаш, това е твоят път и твоят човек, отговорността, въпреки пречките и доверието в любовта. Моето последно лиценце ще бъде предопределението. А за мен това означава, че ако двама човека са предопределени, това не означава, че всичко ще се получава много лесно. Означава, че ако продължават да вървят един към друг, в един момент непременно ще се срещнат. И това е моето трето листенце. Тоест, извинявам, шестото последно листенце. Ще си направя и стъбло. Това е нашата композиция. Имате малко време да останете с вашето цвете, преди да продължим. Пропуснала съм и в съкратения текст да кажа, че всъщност принцът от приказката е бил омагьосан от зла вещица.
като условието е, то, е било точно такова, да го обикне добра девойка и да пожелая да се ожени за него. А Алинто цвете е всъщност омагьосаната негова сестричка, която след решението на Алена да остане и да се ожени за принца, също се превърнала в стройно момиче и красиво, но не това беше идеята да ви разказвам цялата приказка, а да наплегнем на основните моменти. Това обаче го казвам за един специален човек, който се интересува от вещество. Можете в едно от листенцата да вземете от силата на магиосницата в тази приказка, но в добрия смисъл. Не да омагьосвате хора в чудовища, а да помагате на хора. Така че едното ви листенце може да бъде и свързано с това. Така. Ето го моето цвете. Аз изпитах желание да си го повторя, да си го подчертая. И какво следва всъщност, които са рисували и познават поне базовия алгоритъм, т.е. основният алгоритъм от метода на аерографика, знаят, че всъщност ние приключихме с втория етап, с пункт 2, създадохме нашата композиция и сега продължаваме по стъпките на алгоритъма с окръгването, което между другото аз направих също. И искам да сложа моето цвете в кръг, за да засиля хармонията на тези важни за мен неща, които вложих в листенцата му. Можем да нарисуваме кръга интуитивно с ръка. Не е в случая целта точно кръга, по тази причина, ако искате и можете да използвате и пергел. Аз мисля да използвам, за да направя максимално хармоничен кръг и да засиля хармонията между тези 6 различни инсайта, които събрах. Така. И го обграждам с нейролиния. Ще я повторя няколко пъти. Давам се сметка, че има хора, които са се включили случайно. Целта на тези открити рисувания не е обучителна. Рисувайте с нас и усетете силата на този вълшебен метод. А след това в месенджер можете да ми зададете въпроси.
Искам да ви кажа, че през месеците юли и август ние ще рисуваме по 4 приказки, т.е. 2 пъти в месеца, 2 пъти през юли, това е първата, ще имаме още едно рисуване, и 2 пъти през август. Кои ще бъдат приказките, за сега е тайна. Но рисуванията ще бъдат или преки, то ще рисуваме заедно, или на запис, но винаги ще бъдат в неделя. Тоест, тази неделя е 11-ти. Следващата неделя може би няма да имаме, но ще имаме на 25, мисля, че се пада. Тоест през неделя ви чакам за следващата приказка. Така. И следващият етап е 4.1, тези, с които са запознати с базовия алгоритъм в нейрографиката, това е да свърша моята работа с околния свят. На 7 години е метода нейрографика. Вече се защитават дисертации и скоро време ще бъдат налични първите публикации за постижения. Ние и сега ги имаме, но малко предпазливо подхождаме, все още проучваме нещата. Аз специално преработих доста проблеми, които имах чрез този метод. В момента наистина се чувствам много добре и с удоволствие разказвам за него. Какво означава линиите на фона? Това означава, че свързвам моята нова представа за темата, по която рисувах, с околния свят. Уведомявам околния свят за промяната, която се е случила. Това е много важен етап. Много често по-интровертно настроените хора искат да създават нещо, но искат да споделят колкото се може с по-малко хора. Само че в нашия свят има правила и не може да не разкажем. Защото живеем с други хора и много често промените, които случват в нас, ги засягат. Признавам се, че това беше дълго време за мен най-трудният етап от базовия алгоритъм. Аз исках да го избягвам. И в един момент разбрах, че единственият начин да го преодолея това е да му отделям повече време. Направи го и видях резултатите. Имаме група Моята вълшебна работилница, която в момента разработваме. Който иска, може да се включи там, но освен тези открити рисувания, които имаме, там имаме и рисувания всяка сряда. Да, има минимален абонамент, но пък срещите ми ще бъдат доста по-богати. Ще си обяснявам, ще си разказваме за инсайтите, които са ни се случили, за промените, които целим и това дали сме ги постигнали. Ще си споделяме и рисунките.
Така че заповядайте. Изобщо в момента вече има доста инструктори. Има рисувания не само на български, има на руски, на английски, на немски. Изберете вашето място и се запознаете с този чуден метод. Аз съм от типажа хора доста сериозни. Справо съм се занимавала и когато започнах да разказвам на моите колеги за този метод, те ме погледнаха много изненадано, меко казано. Толкова обаче го харесвам, че дори не обяснявам. Така както аз го открих и не беше необходимо никой да ме убеждава, по този начин, който го открие като свой сам, ще се заинтересува. Тоест не рекламирам, но всеки път, когато някой се заинтересува, му разказвам с удоволствие. И още нещо, много често хората мислят, че то е за жени. Съгласна съм, че един мъж едва ли ще тръгне да рисува в момента като нас, но сега е лято и ние подхождаме по-романтично. Всъщност, нейрографиката е графика, а не рисунка. И много мъже в Русия и Германия вече рисуват и то рисуват във връзка с бизнес проекти и имат резултати. Така? И сега продължавам с нейрографирането. Какви са тия нивни неща, ми каза наскоро един човек, когато много уважавам? Не вярвам, че мога да нарисувам нещо и да се случи или да го начертая. Значи, ние не рисуваме нещо, за да се случи. Съвсем друга е целта на нейрографиката, но в момента рисувам по приказка и идеята е да изпитаме удоволствие от това, така че не искам да разказвам. Има базов курс,
И има, както казах в началото, кратки клипчета, които обясняват основните неща. И когато човек е рисувал и изпит и се заинтересува и прочете или завърши някакво обучение, чак тогава може да каже дали става въпрос за глупост или не. Най-интересното е, че това изказване мене специално не ме обижда. И аз съм си мислила за други методи също. Така че няма никакъв проблем. Ако за някого е глупост, нека да бъде глупост. Просто това не е неговото. Ние рисуващите обаче знаем за какво става въпрос. Знаем за какви трансформации става въпрос, а много често за чудеса. Макар че създателя на нейрографиката не позволява да наричаме нейрографиката чудо. Вземам по-тънък маркер, заради правилото да имаме в рисунката си три дебелини линии. Така.
И следва един много хубав етап, архетипирането, т.е. отцветяването. Започвам с червения цвят. Не е задължително да нарисувате цветето червено. Нищо, че се нарича аленото цвете. Аленото цвете по-скоро е като специалното цвете, вълшебното цвете. А може това да бъде във вашето съзнание изразено и с друг цвят. Аз ви признавам, че дори това червено някакси не ми достига. Искам и се да бъде много силно, но като приключвам ще си потърся и по-силен цвят. Рисунката може да се обръща, не е рисунката. Колкото и дълги да са тези рисувания, знаете, че не са достатъчни, за да завършим работите си. Аз ще продължа и след като приключим с откритото рисуване. А вече и съм рисувала един път приказката. Иска да я усетя, ще ви покажа моята работа след малко. Но останаха етапите архетипиране, т.е. отцветяване и линиите на полето, което е връзката с безкрая и фиксацията, което означава, че сме намерили решение на нашата тема. Нашата тема беше любовта, аз май не знам, обявих това нещо много пъти в когато разказвах за това решиване, но всъщност ние рисуваме любовта като с оговорката, че всяка тема може да бъде рисувана чрез нейрографика по различен начин. Ние този път избрахме да рисуваме чрез приказката Аленото цвете. Аз ще довърша, ще подсиля цветовете след това, но сега от общи линии просто ще направя архетипирането. Ще ви покажа първата си рисунка, а когато завърша тази, ще ви публикувам и тази.
Не знам как се чувствахте вие, но аз се чувствах много добре. Тази приказка ми е много близка. Аз нямах никакви съпротиви. Разбира се, аз вече един път съм я рисувала. Интересно е да ми напишете. Също да напишете, че искате да получите уведомление за следващата приказка, която ще рисуваме. Отново в неделя, все едно дали на запис или директно. Може да бъде вечерта, може да бъде сутринта. Не следващата, последващата неделя, но подготвяме и други инициативи. В края на всеки месец има базовия курс ползвател на Messenger. Можете да ме питате за условията. Има летни промоции. В този курс изучаваме основите на нейрографиката, които много често са достатъчни човек да направи много за себе си. Защото базовия курс е така построено създателя на нейрографиката, че човек много си помага с него. Който се интересува, все едно дали да получи някакво разяснение за метода, да запише базовия курс или да получи само кратко обучение, може да ме пита и съответно какво ще тя да избера или лаво търся, да. И ни остават двата последни етапа. Линиите на полето. Знаете, че с тях свързваме нашето ново отношение по темата, по която рисуваме, с Сенира, с Вселената, безкрая, с създателя, който каквото вярва. И фиксацията, избираме се една фигура, която подчертаваме, което означава решение по нашата тема. Моята фиксация е цялото цвете. Този набор от ценни за мене инсайти и прозрения, които аз изобразих като листенца. Това е моята фиксация. Мога да я подчертая още един път. Тоест да удебеля. Така че вече го направих, докато рисувах, но мога още да удебеля. Ако искате, може и с нейролинии да ги повторите листенцата, но вие може да изберете едно листенце, което ви представлява много силен инсайт за вас. Или някаква друга абстрактна фигура. Аз избирам цялото цвете. За мен е това съчетание от прозрения. Наистина е
усещане за решение по моята тема. Така. И пред последния етап, няма значение, че ги размених, това е линиите на полето. Аз ще спусна с много дебел маркер, само една линия. Ето тук. Знаете тези, които са рисували. Можем да изпуснем по познати линии, може и по съвсем нови. Може една част да се повтарят. Задължително окръгляме отново. И това беше краят на днешното нарисуване. Пожелавам ви хубаво лято. Рисувайте не веднъж алените цвете и в моята група Нейрографика, коучинг и НЛП. Следете следващата приказка, която ще рисувам. Най-вероятно на